Bulgaria? Just an old country? No way. Come with me. Let's explore the magic together. Когато чух за България, очаквах малка страна с дълга история. Но това, което открих, беше нещо повече. Тук се срещат три климата – континентален, средиземноморски и планински. В един ден можеш да се разхождаш в планините, да се къпеш в минерални извори и да гледаш залез на морето. България е една от най-старите държави в Европа, основана през 681 година името и никога не се е променяло. Кирилицата, използвана от над 250 милиона души, започва от учениците на Кирил и Методий, тук, в България. Не в Русия. 10 обекта на ЮНЕСКО, от Рилския манастир до скалните църкви в Иваново. Това не са просто сгради, а история, издълбана в камък. Казуртът е от България. Със специфична бактерия, наречена Lactobacillus bullgarius. Може би за това тук има толкова столетници. Говорят за змейове, самодиви и сила на духа. Не само за деца, а за това, как народът оцелява. Днес младежите учат по света, работят онлайн и връщат нови идеи у дома. Традиции и бъдеще заедно. Корейските драми. Имат фенове, косплеи и дори корейска храна в София. От Сеул до София музиката свързва. 35 години приятелство между България и Корея. Две далечни страни и толкова близки. България не както си мислиш, а както трябва да я познаеш. Did you enjoy the exploration? Thank you for watching. Благодаря!